Двама трагично загинали с огнестрелни рани, лозенски жители, млад мъж и младо момиче. Потресени сме. Доколкото знаем, има и предишна жертва на същия извършител от преди година. Има разследване, което не знам докъде е стигнало. Време е Лозен да получи адекватна помощ. Време е Лозен, който по територия 92 квадратни километра с голям интерес жилищен, развиваме се и нямаме полицейско присъствие. Имаме един служител, отскоро са двама, но докато нямаме един изнесен полицейски участък, мисля, че няма да се случи. Слагаме камери с помощта на Столична община и госпожа Фандъкова. Сложихме камери, в момента дори ги монтираме, но това дали ще е достатъчно, времето ще покаже. Съболезнования на роднините. Първо, защото е време вече да има справедливост за всички тези случаи, които стават в нашата страна. И второ, защото искам да бъда спокоен за децата си, защото утре може са моите деца. Вие познавахте ли жертвите? Не, децата ми се го познавали. Ако имаше наказание, това нямаше да се случи днес. Ако той беше зад решетките, сега тези две деца щяха да са живи. Полицията може би спи. Не искам да виня никой. Може би има много... Вина имаме всички. Но трябва да се спре по някакъв начин. Трябва да има наказани хора. Трябва да има тези зверства. Трябва да приключат. Има си съд, има закон, който трябва да се спазва. Това трябва да се направи като първо. Законите да работят. Ако не се съберем, утре или други ден, това момче отново ще бъде сред нас. И ако му е простено 3 убийства, следващия път той ще е с калашник и ще позастреля всички. Това е... Не знам как да го обясня. Той е просто... Страшно. Просто е страшно. Вие познавахте ли задържания? Ами, задочно. По-скоро съм общувала с него, тъй като той работеше в магазин, който всички, почти в Лозен, сме общували с него. Значи все пак в селото са му давали работа, въпреки това деяние от миналото? Ами да, защото след като съда го е пуснал, ние мислихме, че този човек е невинен. Всъщност, как можем ние да преценим, които не сме минали през неговите обувки, нямаме никаква идея. Съда казва, този човек е окей, той е невинен и ние общуваме, живеем с него, ние сме хора. Няма как ние да знаем, че той всъщност най-вероятно има и ментални проблеми, тъй като прави такова нещо. Такова нещо не се е случвало. Разбира се, че всички сме развълнувани и искаме да дадем своите съпричастности към семействата и да кажем, че не искаме това повече да се случва. Крайно време е да се съзират органите и виновните да бъдат наказани, и то справедливо.